Трудно ми е да давам определения. Все по-трудно и все по-трудно. Особено, когато става дума за хора, които са в беда. Милиони, които нямат път назад. Мигранти или бежанци, или тези, които искат да живеят по-добре. Човешките съдби на кръстопът. Толкова приказки се изприказваха за кръстоносни походи, за изконното право на просперитет и нормално съществуване, за геополитика и интереси, за хора, които били икономически и всякакви мигранти. Не знам къде е истината, честно. Знам, че дори европейските институции се загрижиха. Светът се събужда с милионите бежанци, ляга с тях, медиите също. Германия да му мисли, протриват ръце песимистите, а нашите Балкани на юг построиха се толкова много стени, че Берлинската стана като детска играчка. Едно мъничко съоръжение с купчета, които изглеждат като далечно минало, картонена стена, изрисувана с графити. Въпреки разделението, въпреки всичко, статистиката, хиляди, милиони се отправят към Централна Европа. Нито законите, нито квотите, нито решенията, срещите могат да спрат хората от лодките и мрежите. Да не говорим за издавените и умрели по пътя. Най-голямата бежанска вълна, организирана от действията или бездействията на великите сили, на войните, интересите. Кой е прав? Не знам. Вие предполагате ли? Всеки се упражнява с формули. Задачите имат безброй неизвестни. Важното е да има държава и решение. Само знам, че животът е един. И приказките, защо бягащите не се бият за свободата на отечеството, не вървят във век, когато консуматорите са победили отдавна. Идеалите са умрели, моралът е по романите, свободата е химера и за едните, и за нас, и за тези, които са подредени. С една дума, объркан свят. Къде сме ние в проблемите? Останете с нас, за да потърсим поне някой от отговорите. Бюджет 2016 година. Толкова въпросителни, толкова хора се събраха на площадите и то, разбира се, от сектор сигурност, но и не само те. Основният въпрос. Какви са цифрите? На къде отиваме и дали ще живеем по-добре? Гост в студиото е Любомир Дацов, финансист. Радвам се, че си мой гост. Всяка година около бюджетите стават едни и същи неща. Вече 25 години или 26 от промените от новото пазарно стопанство. Защо никога не можем да нагодиме цифрите? Не, цифрите ги нагаждаме. На английски има една думичка wishes, което общо взето на български може да бъде преведено като желание. Тоест, не може да посрещнем желанията, защото желанията винаги са много по-големи, отколкото реално човек разполага като средствата. Е, всъщност, като всяко едно семейство, ако тръгнеш да изпълняваш всички желания на жена си, едва ли ще ти стигне заплатата, т.е. и да имаш и тройно, и четворно, и петорно по-голямо. Не, ако трябва да изпълняваме на жените желанията, това ще фалираме на втория ден, след като сме си взели заплатата. Аз като... би трябвало вече да съм излезнал от ролята на замфинансов министър или човек работил 20 години в Министерство на финансите. Но винаги, когато ми задават такива въпроси, се сещам, че министерствата са точно в ролята на жените. Обикновено желанията им са много по-големи от възможностите им. И може би заради това се получава тази много сериозна прекъсвате, дискусия. Прекъсвате, но като че ли тук няма диалог? Винаги, когато става дума за проектобюджета, вечно има недомлъвки, има непрекъснато питания, има въпроси, има защо това не стана, защо онова не стана, защо няма пари за здравеопазване, защо има пари за не знам и аз какво, да не обиждаме ресорите, така okay. Да се... Не е ли редно през цялата година да има хора, като теб, като хора, които се занимават наистина с макрорамката на бюджет, на бюджетен дефицит, да определят тези параметри. Те да бъдат вкарани в някакви рамки. И наистина, където има нужда да се отделят. Въпросът ми е доста дълъг, но все пак... Всъщност, това няма как да стане такива хора като мен да определят, защото такива хора като мен би трябвало да са политически безпристрастни.
А бюджета в край на краищата е еманацията на политиката. Нали, той отразява какво смята едно правителство. Ема никой политик не си би сложил главата в турбата и да не дава пари за определени ресори, както стана сега за силовите ресори. Това е разликата. Това е разликата между държави и държави. В масовия случай повечето политици постъпват, както в случая се стана в България. Тоест, като се упражни малко по-голям натиск от страна на едно секторно министерство и те обикновено клякат, търсейки да няма противопоставяне. Но обикновено, ако си спомни Маргарет Тачър на времето, поне ние... Тя е прословута с тачките, когато... Тя обърна всъщност. Англия беше една много затънала държава по това време, с много лоши икономически показатели, отиваща все по-надолу и по-надолу. Това сигурно не се вярва на много хора сега. Но именно Маргарет Тачър, точно с това, че беше действително повече мъж, отколкото много мъже, за една твърда позиция и направи това, което трябваше да се направи. Добре, значи, тя каза, бъдещето на Англия не е да копаем и да се завираме в дупките под земята. Бъдещето на Англия е гъвкав пазар на труда, финансови услуги, високи технологии и така нататък. И тя преструктурира бюджета, устоявайки именно на действията на профсъюзите. С една дума, одобряваш поведението и мисълта на финансовия министър сега Владислав Горанов да направи наистина промяна в силовите министерства, МВР и Министерството на отбраната. Мога да твърдя, че цялата позиция на едното и другото министерство е коренно различна. Аз не бих ви пакетирал по един покрив. Ето, че ги пакетираха. Не мисля. Дори все пак аз съм вече 6 години извън Министерство на финансите. Много неща са се случили, както в Министерство на финансите, така и в Министерство на отбраната. Така че ми е трудно да сравнявам, не познавайки кухнята отвътре. Но това, което мога да кажа, че Министерство на отбраната, може би поради това, че му се наложи да влезе в НАТО, както се казва, има съвсем друг капацитет по отношение на планирането и прогнозирането. Тоест, включително онази финансова дейност, която всяка едно сериозно ведомство трябва да върши. Когато в Министерство МВР и преди и сега предполагам, че не е много по-различно, си беше абсолютен хаос, за да не използвам някоя подсветиста дума. Проблема, например, в Министерство на отбраната, по едни мои спомени, беше, че някой път действително политическото ръководство, например, е по-слабо, отколкото генералитет в устояването на определени желания, оказване на нужди. Тоест и Министерство на отбраната си има своите недостатъци, но хората, които работят там и се занимават точно с планирането, на дейностите са, по моите спомени, на много високо ниво. Винаги генералитета, да ви дам само един пример генералитет за МВР. И политическото ръководство наистина имат разногласие. Но смятам, че не тук, не в момента това е проблема. Проблема е в различните политики, които трябва да се спазват примерно в Министерството на отбраната. Като натовска държава, трябва да се наистина да има нови самолети, трябва да има нова техника. В същото време тези неща не се разбират или пък не могат да се разберат от финансовото министерство, защото явно няма пари сега. Няма кой да ги вземе. Откъде да се вземат? Например, тогава, когато имаше пари за превъоръжаване, това беше, нали, периода, който се случи 2004-2005 година. Всъщност, последните 20 няколко години, ако се направи нещо, тогава ескадрила самолети. Ами аз мога да ви кажа, генералитета саботира нещата, казвам го най-отговорно, защото тогава, когато се сложиха на масата... Руски самолети или какво? Ами нека да го кажа простичко. Тогава държането на много хора, без да конкретизирам, беше като дете влязло в магазин за детски играчки. В край на краищата, в портфела на майката има определена сума пари. Не е възможно да вземем всички играчки от рафтовете на магазина. Дори не сплащане да ги бяхме взели тези самолети 2004-2005 година, вече чакме да ги изплатим. Абсолютно съгласен съм. Тогава имаше, но всъщност, конкуренцията, може би не е редно да си спомням тези неща, но конкуренцията между отделните родове войски, на всеки да бъде подходено, на всеки да бъде дадено по-малко и да бъдат задоволени определени капризи, като цяло саботираха това нещо. Знаете ли, ако хипотетично сега направим казвам го това, защото
турк за самолети. Казвам го това нещо, защото отново ще излязат за същите да, неща. Казвам го това нещо, защото аз бях човека в Министерство на финансите, който се занимаваше и който моя екип направи структурирането на финанси, на финансирането за сделките, които се случиха, и бях въвлечен по един и друг начин в цялата тази дейност. Фактът е, че тогава имаше, и това беше 2004-2005 година, една цяла холандска ескадрила F-16, прясно ремонтирана, относително нови блокове, и тогава просто пак се появиха едни хора и казаха... Пак ще ни обвинят в лобизъм, ще кажат, ето сега Прелезов лобира за F-16, не искам да стигнем... Аз не знам дали вие сте лобирали, аз не, просто аз си спомням за какво лобирал, нещо... Просто не съм имал тези функции да лобирам за цяла ескадрила самолет. Тогава ставаше въпрос нещо от типа на около 300 милиона. За цяла ескадрила с въоръжението и с обучението на летците. Като сигурно можеше да се премине отдавна към този самолет. Веднага обаче ви засичам следния въпрос. Но понеже в момента не сте политик. Добре, защо непрекъснато политическата част на България, или пък, айде да кажем, властта, законодателната власт, която е, така прави, че ето нямаме ескадрила. Вие самия казахте пълен хаос в МВР. В същото време едва ли не обвиняват Министерството на отбраната, че не е реформирано, въпреки че има хиляди свободни места за попълване на офицери, войници, сержанти и така нататък. Значи има проблем. Има. Е, добре. Ама този проблем не става, като ти отрежат главата и проблема, ти приготвят ковчега. Проблема е в ефективността на структурите. Тоест и кой да направи тази ефективност? Тя е, това е вътрешна работа на всяко едно, министерство. Ама за това трябват пари. Еми, да, парите не са чак толкова малко, ако погледнете. Нали? Може да правим и международни сравнения, за да видите, че може, не България малко, е по средата. Но ето, че ние не можем да покрием стандарти. 1,33 трябва до година да има бюджет за отбраната. Все пак сме военна телевизия. С 300 хиляди нали, преговори и на комисия по отбрана, и на комисия по финанси, и така нататък, и парламентарни групи. За да може да стигнем някакъв екзистенц минимум. Виждате ли живота как се променя? Ето, вие носите една таблица, да, където в Великобритания бюджета за отбрана ми се струва, че... Значи, всъщност, Великобритания е държавата с най-висок бюджет в Европа. Изпреварва включително Гърция. Ако искате, мога да... Ако представлява интерес, това мога да кажа данните. За мен представлява интерес и на зрителите, може би това е интересно. Колко... Защото тук веднага се намират противници и казват, няма пари за здраве, няма пари за образование, няма пари за пътища, няма пари за саниране, няма пари за... И аз не знам за какво няма пари, а вие сега ще купувате нови самолети. Разбирате ме за, за какво става? България е, като разходи за отбрана, е в посредата на европейските държави. Има държави пред нея, има и държави след нея. Тя е всъщност на 12-13 място между 28 държави членки на Европейския съюз, плюс 3-те държави, които са членки на единното икономическо пространство, Швейцария, Норвегия и Исландия. Така че от гледна точка на средства, България не отделя малко средства, но видимо общото ниво на техническите, на машините, на самолетите, на танковете е много ниско и трябва да бъдат направени еднократни инвестиции, за да съответно да бъде закупена тази така техника. Така е, господин Дацов, но аз ви казвам, че нали по моите наблюдения, все пак журналистическите ми наблюдения, че не можем да бъдем непрекъснато страната, която мрънка. България в НАТО, мрънкащата България в НАТО. България в Европейския съюз, мрънкащата страна в Европейския съюз. България и аз не знам къде. Вечно това няма много това. Ние сме на първо място по мрънкане. Ема по първо място по мрънкане, но и по последно място по доходи. Добре, вижте, МВР. Да не даваме пример за отбраната. МВР са на второ място между всички държави в Европейския съюз по ниво на бюджета си. На второ място. Ако погледнете спрямо средното отклонение, България дава почти два пъти повече пари за обществен ред и сигурност,
отколкото всички останали държави в Европейския съюз. Защо не се стигна до реформиране на целия сектор? Ето 26 години. Ами, знаете ли, различни са интересите. 63 хиляди души са в МВР. Нека да кажа, например, нещо друго. В Министерство на отбраната, според мен, няма този конфликт на интереси, който, например, има в сферата на сигурността. Ама тук не може да го доказваме. Разбирате ли, в нашия разговор, нека да ви, кой има конфликт на интереси, кой няма, защото престъпността си е престъпност. Минахме през всичките, ето в момента битовата престъпност в България, всеки ден я виждаме. Хаоса, който стои и нивото с несигурността, което съществува. Щеше ли да има 140 хиляди човека, които да са заети в сферата на услугите за сигурност, частните услуги? Всъщност, разходите, които прави всеки един българин за сигурност, са два пъти или три пъти. И аз имам СОТ, и аз имам няколко видове за страховки. Защото аз не мога на кой да разчитам, на кого да разчитам. Ако полицаите са около 26 или 29 хиляди, около 140 хиляди са хората, които са заети в сферата на охраната, на частната охрана. Значи, тоест, на практика одобрявате, наистина всички си мечтаем да има промени, да има структурни всъщност, промени или България, пък да има финансови параметри, които да се променят. Точно това е проблема. Аз одобрявам действията на министър Горанов, защото той хвана нещо, което е рана и я сложи на маса. А хората, които излязаха на улицата, полицаи, военни? Ами, вижте, в... Държавата, леци, които спряха държавата, да летят. Държавата трябва да осигурява услуги на хората. Когато, затова ви казвам, нека да не сравняваме МВР и Министерство и сектор отбрана. Защото случаите са доста различни. Факт е, че за сектор, който е спрямо останалите в Европа, е доста финансиран, осигурен със средства. Броя на хората, които работят там, е значително повече, отколкото в останалите държави. И едновременно с това нивото на сигурност е минимално, означава просто едно. Че в един момент може да се стигне да кажеш, ами на мен полиция не ми трябва, защото аз не получавам сигурност. Тоест, тези хора излязоха, ама те си бранят своите интереси, своите придобивки. Нали същата, няма ли полиция, няма държава. Няма сигурност, няма ред, няма... Ма той сега няма. Еми, добре тогава. След като гледате днес общо взето медиите и виждате как шефа, един от висшите полицейски чиновници, обран. Откраднали му тефтера и куфара с флашките, в които има секретна информация. Докато спял. Какво означава това нещо? Какво означава това нещо? Това означава, че всъщност... Уважаеми зрители, какво означава това нещо? Ако това ви имате отговор, че... може би и ние ще го получим този отговор. Защото всеки ден гледаме едни стари хора, които седат в едни малки населени места. Знаете ли, става въпрос за следното. Си заковават прозорците и вратите. Става въпрос за следното. Министерство на финансите, нито аз биха поддържали тезата, че не трябва да има сигурност. Значи и отбраната, и сигурността са в основите на съществуването на държавата. Но всеки гражданин трябва да изисква всеки един от тези сектори да си върши работата и да си предоставя необходимите услуги. Тоест, не може да съществува структура само по дефиниция. Ако не си върши работата, ще ме уволнат и ще кажа, той не си върши работата. Добре, вие сменявате ли си сота в момента, след като един или два пъти ви ограбят и те не дойдат на време? Чукам на дърво, докато имам сот, се опитват, ама нещо ги възпира. Иначе... Да, защото едни си вършат добре работата, други зле. Защото аз съм ограбван няколко пъти и в край на краищата сегашната компания, на която ползвам услугите, си върши добре работата. Предишните пристигаха на 10-та минута, защото им било трудните. Сегашната минута и половина... Господин Дацов, дайте да завършим. Кажете нещо за финал, защото всичко така го объркахме, така го шляпахме. Аз мисля, че имате добри новини, специално сектора на отбраната за тази година. Поне имате обещанието, че ще бъдат отпуснати средства, за да почне процеса модернизация поне в сферата на военновъздушните сили, което е
добър знак. След това трябва и за сухопътните сили, след това и за военноморските сили, но да завършим с оптимизъм. Имаме обещание, дано тези обещания станат една реалност. Продължаваме темата за бюджет 2016 година. Чета в вестника повече пари за пенсии, заплати, образование, здраве. Знаете, че в четвъртък бе приет на първо четене от депутатите от Бюджетната и икономическа комисия бюджет 2016 година. Гост в студиото е Иван Нейков, бивш социален министър. Здравейте, господин Нейков. Като че ли рога на изобилието изведнъж постната пица изчезна след години? Всъщност, как да кажа, винаги има поне две гледни точки по отношение на бюджета. Едната гледна точка е колко пари се дават и втората гледна точка е какво се получава срещу тия пари. Точно това е, да, разбира се. От тази, ако погледнем от първата гледна точка, всичко е окей. В България, всъщност, като погледнеш последните 20 на години, няма случай всеки следващ бюджет да не е може да е с 2 лева повече от предишния за някаква сфера, но всички казваме, ето по-добре сме, защото даваме повече пари. А от другата страна, когато погледнеш какво всъщност се получава като резултат от самия бюджет, всички са недоволни. Знаете ли, веднага ще ни обвинат пак в песимизъм, пак търсим несъществуващи неща. Ето, наистина чета, че над 10 000 семейства ще имат достъп и до детски надбавки. Вдигат се ставките от 350 на 400 лева. Като че ли 2016 година бюджет е малко по-социално отворен? Дайте оттам да започнем. Има ли такива параметри? Значи, ако искаме чисто експертно, не емоционално да говорим за бюджета, не може да избегаме от цифрите. Просто да ги, трябва да ги анализираме. Така че приемам предложението, няма емоции, няма песимизъм, гледаме параметрите на бюджета. Оставаме зрителите, те да ги решават. Да, значи, един от големия, едно от големите пера, за да не кажа най-голямото перо в социалната сфера, са парите за пенсии. Тази година за първи път бюджета на НОИ минава 10 милиарда лева. Никога до сега не е имало толкова какво голям бюджет. Това, че населението и застарява, младите ги няма, или общо взето пък за първи път някой казва, има и пенсионери в България. Да. Значи, най-бедната вероятно прослойка трябва да живее по-добре. Да, вероятно управляващите ще видят в тази цифра своя грижа. Над 10 милиарда, никой не е давал над 10 милиарда за пенсии. Ето, ние ви даваме 10 милиарда за пенсии. Какво означава това от гледна точка на пенсионера? Това означава, че до година пенсиите, това е предвидено и в бюджета, но и в бюджета на републиката, пенсиите ще се увеличат с около 2,5%. Това е нарастването, което е заложено, което ще се реализира с тези 10 милиарда лева. Тези 2,5% ще бъдат от средата на годината, от 1 юли. Което означава, че средногодишно увеличението ще бъде 0,2%, ако го разпределим на цялата година. За същата тази година, всъщност, републиканският бюджет предвижда инфлация между 0,5-0,7% инфлация. Тази инфлация, естествено, трябва да бъде извадена от увеличението, в резултат на което се оказва, че увеличението на пенсиите ще бъде около 0,5%, не 2,5, 0,5%. Реалното покупателна над инфлация. Ето, това осигуряваме с 10 милиарда. Нека пенсионера да реши това добре ли или не е добре. По същия начин да погледнем в сферата на социалните плащания, да погледнем в сферата на безработицата. Твърдението е, че имаме сериозен спад на безработицата. Вече сме под средното европейско ниво, се отчита септември месец. Колко процента? Беше 14% допреди 2 години. Септември последните данни са за 9% и малко, че е безработицата. В същото време, вероятно не заради вашето предаване, ами вчера най-голямата
работодателска организация, Българска стопанска камера, излезна с официални свои данни за пазара на труда. И казва, средногодишно 20 000 работоспособни хора напускат страната. Значи, тогава, когато говорим за намаляване на безработица, ние говорим за намаляване на регистрираните хора за безработица. А тези 20 хиляди? Да, тези 20 хиляди естествено няма се регистрират, просто защото вече... Добре, обаче се въртим в един омагиосен кръг години наред. Младите хора, огромен е проблема, не само тук, но и на европейско ниво за младежката безработица. До 30 години излезе една статистика, че българите живеят при мама, при татко, те ги хранат, имат ли деца, пак възрастните ги хранат и въобще един омагиосен кръг, живеят в една квартира, три поколения и така нататък. Това обаче няма да се промени. И тази година, да, и следващата. Да. Какво трябва да си направи според вас дългосрочна перспектива, за да заживеем като европейци, да имаме самостоятелно възможност да програмираме живота си, а не да чакаме на едни заплатки, които знаете, че по-добре от мен, че част от заплатите едва ли не богатите или работещите бедни. Бедни, да. Плюса на този бюджет е, че няма да се влуши положението в 2016 спрямо 2015. Всичко, което предвижда бюджета, означава запазване на статуквото. Гарантирано е, няма да бъде по-лошо. Не казвам добро ли е или не е било добро 2015 положението на хората, но казвам, че в 2016 този бюджет положението ще е такова, каквото беше в 2015. Което означава, че ако някой смята, че в 2016-та с тези пари и с тази политика, която се води, ще имаме радикална промяна, ще преживее разочарование. Няма да се получи. Онова, което казвате, стратегията, как да излезем от ситуацията на работещи бедни, на хронична безработица, вече имаме така наречената генерационна безработица. Има се семействата, нискообразованите, да, хора. Хората, където майката, бащата, вече и бабата и дядо са били безработни, майката, бащата са безработни. За децата в това семейство се приема нормално, че е нормално да сме безработни. Ние в нашето семейство сме си такива. Тоест това е генерационната безработица вече. Значи от тази гледна точка, решението, стратегията, това, което вие казвате, навсякъде всички експерти го признават, това е капацитета на работната сила, т.е. квалификацията. Не може да има по-висока заплата, без да има по-висока квалификация. Не може да има сигурност, че винаги ще ме търси работодателя, ако нямам висока квалификация. Обратно, липсата на квалификация означава, че работодателя не се интересува от мен. Няма да има намаляване на работещите бедни, ако разчитаме, че това ще става с ръст на минималната работна заплата. Да. Дори при увеличение правихме едни чисто теоретични изследвания. Дори при ръст на минималната работна заплата, не с, както е с 20%, ръст на 600, на 700 лева на минимална работна заплата не променя радикално състоянието така, на хората. Но за първи път аз виждам, че бюджета за образование ще бъде 3 милиарда и 100 милиона, близо доста повече от предишни години. 3 милиарда и 3,9 за здравоопазване, което означава, че тези сектори, които трябваше да се реформират, години наред се говори за реформи. Ето, вие сам казвате, тази безработица, за да се оправи, трябва да има образовани хора. Сега един образован човек има възможност да пробва, да опита, да смени работата. Това не е ли някаква вече по-голяма дългосрочност на оправянето на тези политики, които години наред бяха в задния двор? Би било наистина добре да е така. Онова, което притеснява експертите, е, че виждаме ресурс, който се отделя във всяка една от тези сфери, за които говорихте, но не виждаме какви цели се постигат с този ресурс. Тоест, дори в закона за бюджета, в законодателството, даже не само в отделния закон, но и в цялото законодателство на бюджета, има една много важна цел. И тази цел е така нареченото програмно бюджетиране. Тоест, искам да отделя 2 милиарда, с тези 2 милиарда ще постигна тази цел. Всъщност,
Виждаме отделени милиарди, но не виждаме целта. Няма го, не напредват министерствата по отношение на програмното бюджетиране. А смисъл на програмното бюджетиране не е да увеличим бюрокрацията. Не, когато си поставил целта си, ти подлежиш на контрол. Дали си постигнал целта. Ако целта ти е да похарчиш 2 милиарда или 5 милиарда, няма значение, това е лесна цел. На края на година винаги ще ги намеря начин да ги похарча. Но когато имаш за цел да осигуря квалифицирана работна сила за ето този бизнес, защото сме го определили като интензивен, като бизнес. Да, това е сложна организация, обаче вие го знаете много това добре. Това всъщност не се вижда в този бюджет. Не се вижда програмното начало, което означава, че следващата година, 2017, ще отчетем, че бюджета 2016 е реализиран. Въпросът е, ще отчетем ли по-добър живот в 2016. Това само с увеличаване на парите нямаме гаранция, че ще се постигне. Веднага да минем и към сектор сигурност, към проблемите или пък не реформираните, може би отделни звена в тези сектори. Бюджетът виждам, че е доста голям и там. 3,3 милиарда за отбрана и сигурност. Разбирате, че армия въобще държавност без наистина добро осигуряване няма как да стане. Да. Няма как тези структури да работят нормално, тези структури да имат самочувствие и наистина да пазят реда и сигурността на гражданите. Вижда се около границите на България какви процеси текат. Знаете ли, в последните няколко седмици стана някакси модерно така в публичното пространство да бъдат ругани силовите ведомства, да ругаеш полицаите, защото пак ме разбиха колата и никой нищо не направи, а сега ми иска 20 заплати. Да ругаеш военните, защото вие каква работа вършите, добре, че някой друг пожар имата да се чуе, че има вас, никва и без вас няма смисъл. Така. Той стана модерно. Хората извън системата... Тази вечно мрънкаща прослойка... Извън системата хората да търсят виновни за състоянието си, за лошото качество на живота ми. И все някой друг ми е виновен. В случая попаднахме, утре са миньорите са виновни, други ден някой друг. Значи, истината е, че в целия нормален цивилизован свят хората, които работят в армията, които работят в силовите имат ведомства... Имат огромни социални придобивки. Така е. Може да ни, как да кажа, харесва, защото неговата паничка не е моята паничка, но това е традиция. Това е така и трябва да го приемем. И няма защо да ги обвиняваме. Хората, че се защитават интересите. По-скоро бях много приятно изненадан от, как да кажа, стоицизма, издържаността на хората в Министерството на отбраната, в армията, че ако те бяха излезнали на улицата, тогава нещата можеха да минат в други сценарии. Да, в други измерения и други сценарии. Затова и те не са проблема. Много често, да речем, ако се върна към моята сфера, ниските пенсии започват да ги обясняваме с пенсиите на полицаите или пенсиите на военните. Пълни глупости. Толкова малко са хората като бройка с максимални пенсии. Да, че въобще не повлияват по никакъв начин нито на финансовия ресурс в НОИ, нито на дефицита, нито на размера на другите пенсии. Само че, пак казвам, ние пак какво ще направим? Хубаво, излезнаха полицаите, дигнаха гюрлтия, вероятно ще бъдем свидетели пак тук има, тук няма. В смисъл, ще правим реформа, няма правим реформа. Виждали сме го и друг път това нещо. И отново ще спрем по средата на пътя, защото трябва да има промяна. И ако ми позволите да видим спецификата пък на аудиторията на вашето предаване. Ето един проблем, който от години се поставя и не постига решение, а той е въпрос на бюджет. Добре, какво всъщност ние предлагаме на едни изключително организирани хора, каквито са професионалните военни? Ние им предлагаме да изкара някоя друга година, да се пенсионира и късмат пенсионер, да ходи там я пазач, я нещо друго. Говорите за кариерно развитие. За кариерното развитие на тези хора. Това е задача на бюджета, задача на Министерството на отбраната, задача на Министерството на труда и социалната политика. Тези хора, тъй като при тях нещата са много програмирани и се знае към кой момент той вече няма да е спагон, а ще се върне към цивилния живот, в нормалните страни
всички работодатели, всички сериозни фирми следят развитието на тези, на тези наистина много организирани хора и започват да ги подготвят за времето, през което те вече няма да са в армията. Знаете, да, веднага се сетих за, то си е и анекдот, за една английска домакиня, ако започна да й разправят отделните пера на бюджета, въобще къде отиват парите, макрорамка, дефицити и така нататък, тя се обръща и пита, война ли започва? Нали? Не се интересуват хората от тези неща. Абсолютно. Кога, според вас, българите в един момент няма да се интересуват, защото нещата така ще се нареждат, че ще бъдат по-подредени? Чисто експертно, това ще стане, когато икономическия ни ръст, ръста на брутния вътрешен продукт годишно е над 5%. Колко над, не е важно. Щом е над 5%, осезаемо обществото започва да усеща промяната. За до година този ръст се предвижда, прогнозира се 2,1, което означава, че няма да е до година. Разбира се, след като ние 6 или 7 години пропадахме в дупката на кризата, поне в социалната сфера има такъв закон. Колкото години си слизал надолу, поне толкова години излизаш нагоре. Икономиката не е точно така, но в социалната сфера е така. Така че това ни чака по отношение на доходите. В следващите 5 години целта трябва да бъде възстановяване на доходи, а след 5 години може би ще говорим вече за ново състояние на качеството на живот. Дано тези прогнози се сбъднат. Е, все пак 5 години не е много. Ще доживеем и тези 5 години. Благодаря ви, че бяхте наш гост. Yes. В какво вярвате? В любовта. Че ще успея, смисъл, че ще уча, ще имам семейство. В себе си? Вярва в просперитета, че всеки може да постигне всичко, ако желая. Супер, а вие в какво вярвате? Еми, общо взето в същото. На приятелите си, на семейството. На себе си. В Господ Бог. Супер. Той е моят пастир. В любовта. Ми, вярвам в себе си най-вече, в умения. Вярвам в Бог и реално това е всичко, в смисъл сътворение и така нататък. Хората трябва да разчитат на себе си и да следват собствените си мечти. Разчитам на семейството си и на себе си. Моите приятели, които са моите, масово, вярват в това, че хората трябва да бъдат себе си, да разчитат на себе си и на това, което могат да направят, на собствената им вътрешна сила едва ли не. И вярват и на лъжи доста. Не сте вярваш? Не. Атеист? Абсолютно. В Бог. На това ли се надявате за светло бъдеще? Ето ви един текст от 1870 година. Много младежи няма твърдо установения принцип да служат на Бога. Те потъват под всеки облак и нямат сила да издържат. Сякаш не растат в благодатта. Външно изглежда, че пазят Божиите заповеди, но всъщност не са подчинени на Божия закон, нито пък могат да бъдат. Плътските им сърца трябва да се променят. Виждате колко силна е вярата, особено към младите. Ето сега поканил съм Гроздан Стоевски. Защо нямаме капелани в българската армия? Толкова се повдигаха тези въпроси. Имаше международни срещи. Вие знаете по-добре и в България, и по света, и къде ли не. И пак въпросът стигна до нула. Това е много сериозен въпрос. И би трябвало да бъде зададен на българските институции. Широко известна поговорка, че на война няма невярващи. Има много примери от историята и от българската история, как вярата в Бога подпомага службата на войника. И това е нещо, което българският войник, съвременен български войник, добре оценява. Особено тези, които са били вече веднъж или повече от веднъж на международни мисии в Ирак и в Афганистан, са имали възможност да докоснат до опита на чуждестранните армии. Посещавали са параклиси, знам за случай в Афганистан, където българският контингент посещава параклиса на американската армия, където по стечение на обстоятелствата има и православен свещеник, американец.
И нашите войници отиват да получат причастие, да празнуват Рождество Христово и Възкресение. Значи, когато има свещеник, нашите войници отиват и наистина усещат нуждата от това. А когато няма такъв, точно те така просто смятат, че това не е необходимо. По-скоро усещат нуждата, но няма къде да намерят отговор на въпроса. Дай да разгледаме въпроса обаче в по-голям спектър. Въобще вярата. Вярата в армията са хора, които наистина подписват договор за служба. Трябва, има тъй наречения закона за въоръжените сили, където служиш на държавата, на най-святото, на флага, на химна, на народа. А в същото време, като че ли тази вяра минава в интереси, нали, да има заплата, да си на топла службица, да така, да се уредиш, както казват бабите, уреди се в живота. Вие много добре казахте, има три божествени институции, създадени с божествен авторитет. Това е държавността, църквата и семейството. В този случай, ако вземем въпроса с държавността и армията като един от инструментите на държавността, наред с полиция, например, е Свети апостол Павел в посланието към Римляните 13 глава нарича римския войник Божий служител, който не носи на празно себето. Имах възможност точно този текст да го цитирам на полковник в Сръбското министерство на отбраната, обсъждайки въпроса за възстановяване на военното духовенство в тяхната армия. Това беше преди 2 години вече. В нашата западна съседка има добре възстановено духовенство и се познавам и с главния военен свещеник, епископ Йован. Въпросът е, че авторитета, който носи армията, носи авторитета на държавността, която пък получава своя божествен авторитет от самия Бог. И ето тук е въпросът, свързан с вярата. Вярата не е нещо, което е отделено от нашето ежедневие. Вярата е неделима част от нашия живот. Човека е създаден така както троицата, триединен. Гроздане, не сме ли подвластни на миналото? Не сме се оттърсили от социализма, от комунизма? Тук сте много прав, за съжаление. Старите постановки и предразсъдъци до голяма степен все още влияят на нашето поведение. Генералите кръстат ли се? Не мога да ви кажа, може би когато. Зависимо с ако има друг началник. Сега тази конференция, която свърши, до какви изводи стигнахте? Тази конференция беше изключително интересна и беше определена поне от двама много влиятелни духовници като историческа. Това беше конференция, която събра от 6 държави, предимно основно православни държави. Русия, Беларус, Гърция, Румъния, България, разбира се. Въпреки че българското участие пак сме беше, на опашката, да, беше Армения. Пропуснах Армения. Те дойде цял епископ от Армения. Източното православие, да, в тази част на света. Така. И беше интересно, че основно те разказаха своя богат опит. И се видя в Беларус, например, военното духовенство е възстановено още 92-а година, непосредствено след разпадането на Съветския съюз. Една традиция, която е прекъсната 17-та година, е и възстановена 92-а и много жива и днес. Добре, да, какви са ползите? Айде сега пак се събрахте, пак говорихте, пак обменихте мнение, пак всичките тези неща, ама пак до никъде. Това е европейска среща. В качеството ми на европейски ръководител на към английската организация Military Ministry International, аз избрах да проведа европейската среща на военните свещеници от православните държави, именно в София. За да покажем и на нашата общественост, и на нашите институции, какво се прави да не гледаме винаги за пример западните държави, които казваме, ама те не са нашата традиция. Да видим именно държави, които са в нашата традиция и са споделено. Какво речихте за едно българско поделение или за една бригада? На вашия въпрос за ползите. Беше интересно, един от нашите лектори е майор, който е участвал в поне 2 мисии и семинари, завършил средно училище семинария. И той каза, във военно време, там когато е на мисията, никой не ходи при военния психолог. Дори и в другите държави споделиха, военния психолог се оплаква. Всички войници отиват при капелана. Отиват при военния свещеник. Тук като няма капелан, при кого отиват? При генерал. Това е като следва да ми зададете въпрос. Болния, когато е болен и го боли, а няма доктор, къде да отиде? Страда.
Ето това е отговора. Страда. Ама разбираш, че вече 15 години от новото хилядолетие минаха, а ние говорим за неща, които ето пак ти чета. 1870 година, да. В сърцето на Христовия последовател трябва да пребъдва жива вяра, защото без нея е невъзможно да се угоди на Бога. Вярата е ръката, която се хваща за божествената помощ. Тя е средството, което кара подновеното сърце да топти в такт с Христовото сърце. Виж как хубаво са го казали перифраза хората. На думите на, да, перифраза на светия апостол Павел в послание към евреите. Точно е така. И всъщност вярата може да има полза във всяка една област от нашия живот. Вярата е оная духовна сила. Отново апостол Павел казва в посланието към евреите. Тя е твърда увереност за неща, които не се виждат. Но имаме убеждение за неща, които съществуват и които ни движат. Разбираш ли, това са прекрасни постулати. Просто си говориме тук за едни неща, които обаче не съществуват. Разбираш ли, че това е някаква страхотна виртуалност, което аз и ти в момента си говорим, хората ще кажат, те полудяха. Двамата нещо да, си да, представят да. За други неща. Да, да, защо? Да. Ето, отиди при началник на отбраната, кажи му, вице-адмирал Николов, дайте да имаме капелани в армията. Направете го. Защо не го правите? Въпросът е, може би, и до голяма степен липса на политическа воля. Един от нашите лектори вчера, професор Иван Желев, бивш директор на дирекция... Добре, опитахте ли да го направите това нещо? Я, кажи ми през годините... През годините аз бях личен така участник и организатор на първото голяма конференция 2000-та година. С над 300 човека участваха и хора от Министерството на отбраната, Генерален щаб, Българска православна църква, Свети Синод, доведохме капелани от цяла Европа. И тогава се оцени необходимостта, в резултат на което на няколко места се появиха параклиси. В район 68-ма бригада в Пловдив има параклис, има да. Параклис в района на Военния университет и мисля, че в Карлово също има. Тук и в Военна академия. И в Военна академия беше възстановен. Да, който беше възстановен, да. Той си е стария параклис. Именно днес, дори в момента преди нашата среща, идвам от Троянския манастир, където бяхме на беседа с нашата гости с епископ Сиони, който лично е участвал и съдействал за възстановяване и той разказваше за параклиса във Военна академия. Стреснах се да не кажа Вартоломей първи, защото видях какво се случи и сега няма да говорим по тази тема. Да, тази тема е извън моята компетенция. Добре. Свършва тая конференция, да. Хапвате нещо, пивате, качвате ги на автобусите, махате въздушни целувки и след това... Три неща излязоха като практични идеи. Първо, тази конференция... беше дадена инициатива да бъде ежегодна. Като всяка година различна православна държава... Ма стига с тези конференции, бе, кажи ми нещо реално, какво ще стане тук, реално... Искате ли да ви кажа нещо да, реално? Да, искам реално нещо... да ми кажеш. Отидох лично и занесох писмо в Министерство на отбраната да покана, изпратих го до един от замминистрите, да покана съответните отговорни фактори и никой не дойде. Ето това е нещо реално. Това е нещо реално, което ме заболя. Залата беше от българска страна, беше полупразна. И всички ми задаваха въпроса, какво става в вашата държава. Моя отговор е... На кого вярва българина? И това си говорихме преди малко и с главния военен свещеник на Гърция, отец Мелетиус, на път насам. Си говорихме, че тогава, когато стане трудно, когато се появи природно бедствие или нашия войник отиде на война, тогава сещаме за важните неща в живота. Или когато стане финансова криза, тогава разбираме, че материалното е преходно, а има едно непреходно, вечно и духовно, което е в нас, на което ние в нашето ежедневие пренебрегваме. И моя въпрос е, трябва ли да чакаме да ни пламне къщата, за да се сетим, че имаме нужда от военно духовенство? Аде, а сега? Де да знам, не знам аз, но ти казвам, че всичките тези неща са прекрасно пожелани. Но в действителност, като че ли някакси се отдалечихме от ценности, от морал. Да не бъда съдник, да не бъда да, като някакъв стар ученик. Нека да говорим позитивно. Който... Нека да говорим позитивно. Извинявайте, че ви прекъсвам. Самия факт, че сте ме поканили сега и дори водим тая беседа с вас. Аз мисля, че ние трябва да я водим всеки ден. Точно така. Всеки ден, първата защото ние сме тленни. Ние... Заедно с вас. И с хора, които споделят тая ценностна система, ние можем да направим, ние трябва да направим и да започнем един образователен процес. Ние трябва да в духовен смисъл да образоваме хората, от които зависят да се вземат правилните решения, защото човек не може да реши за нещо, ако не е убеден.
голям минус, който можем да си поставим сами на себе си последните 25 години след прехода, е, че ние не успяхме да изградим система, която да произвежда морални лидери. Която да произвежда... Да, не, според мен трябва да изгоним търговците от храма. Много търговци станаха. Всичко се купува и продава вече. Никой не вярва. Никой не вярва вече на бла-бла, на приказки. Да. Когато останем сами и си казваме е какво следва от тук нататък, тогава може би ще се сетим, че трябва да има и капелани в армията. Точно така. И промяната започва... Ние не трябва да чакаме някой отвън нещо да ни промени. Промяната започва вътре в нас. Има една много хубава притча, ако позволите. Тя не е библейско, но има библейско послание за малката морска звезда, която морето изхвърлява много по край брега. И която, излизайки на брега, малката морска звезда, тя умира. И едно момченце започна да ги хвърля една по една и да ги връща в морето. Видял го един опитен така човек с много знание. Казва, бе, момче, що си губиш времето? Виж колко много са морските звезди. Няма никакъв смисъл да ги връщаш в морето. Той взел една, хвърля обратно в морето. Казва, има смисъл за тази. И ние с вас този подход трябва да възприемем. Добре, дай да спрем до тук. Има смисъл във всичко. Аз лично не вярвам какъв е смисъл, но карай да върви. Приятели, получих доверието и отговорността на сирийската опозиция в България и бях избран заедно с листата, която оглавих за председател на Асоциацията Свободна Сирия. Ще работим основно за промяна на наложения имидж на борещите се за демокрация и човешки права в Сирия като джихадисти, главорези, убийци и терористи. Няма да чета цялото послание на Нидал Алгафари. Все го открадна го от Фейсбук, защото той е в студиото. Права кражба, защото знаеш, че във Фейсбук всеки може да си прочете каквото иска. Какво означава председател на Асоциацията Свободна Сирия? Здравейте, първо, имат сирийци в България, които се разделиха след като започна така наречената революция или вълнения, или каквото иска да го нарича. А ти не поддържаше ли преди Башар Асад? Всички са го поддържали Башар Асад. В Сирия, общо взето, ти нямаш друг шанс, освен да го поддържаш. Не, не, става дума, че преди година, преди година и половина, като че ли... Не. Аз съм един от първите, които направиха даже първата демонстрация. Мисля, че даже тя е втора в света, но първа в България, срещу режима пред посолството. Когато режима в Сирия си позволи да арестува 15 деца от едно училище, да бъдат изтезавани и да бъдат върнати 9 одичицата в чувалчета и 6 смазани от бой. Затова, че си позволили да гледат по сателитните канали, как в Египет или в Либия, хората много напевно викат, крещат и искаме сваляне на режима, но то е много напевно. И нещо като футболна агитка. И тези деца си позволяват в междучасието, в училище да скандират по същия начин. Директор на училището се оплашва, обажда се в Държавна сигурност, онзи в Държавна сигурност, което е... Да, то така започва лъжа... всичките събития в Сирия. Да, ако не се лъжа, то е... братовчет, мисля, че на Башар Асад, който глава Държавна сигурност в Южна Сирия, прибира децата и съответно вече ги връщат много дълго време. Тогава излезахме на демонстрация, за да за в името на тези деца да бъдат върнати, защото още не знаехме, че те са били убити една голяма част от тях. И така, Асоциацията Свободна Сирия се създава няколко месеца след това, като тя трябваше да се опита по някакъв начин да обедини всички онези, които са несъгласни по някакъв начин с режима в Сирия. В началото успяхме да се обединим, след това се разпаднахме, както е логично, на много-много части. И сега вече, когато ме избраха на това заседание, първата задача е да се опитат да ги обединят всички клонове. Да, точно това щях да те попитам. Ние си говорихме и с Ива за промяната. Каква... Знаеш ли, честно ти казвам, омръзна ми вече да слушам неща, които наистина почвам да не разбирам. Почвам да не разбирам всичките тези тълпи, които са хиляди, милиони, които изведнъж решиха да дойдат в Европа.
Не разбирам позицията на Европа. Не разбирам позицията на всичките коментатори, които казват, вместо да се бият в собствените си страни, там да, срещу ислямска държава, те са тръгнали, вижте ги това, какво, какъв патриотизъм е и какво и въобще така, така, така. Не разбирам позициите на всичките страни, които си направиха телени мрежи, уж Европа, уж това. Не разбирам, ти казвам честно, кажи какво се случва. Еми, аз, доколкото аз разбирам, първо от една голяма част от така наречените, от някои ги наричат имигранти, други имигранти, трети ги наричат бежанци. За мен те по-скоро са мигранти. По-голямата част от тях и вече се доказва, че са повече от 75% не са сирийци. Няма нищо общо с Сирия. Това са хора, които идват от държави като Афганистан, Пакистан, Мали, Ирак, които търсят по-добра възможност за реализация в живота си, защото там, но където са излязаха те, тези тълпи, то народ, изведнъж откъде, според от мен... От конфликтите. От военните конфликти, от това, че примерно една държава като Ирак с диктатор, който аз също смятам, че не би трябвало да бъде, но не трябваше да го свалят по този начин, американската военна индустрия разгроми или смаза почти цялата инфраструктура на тази държава. Вярно, сега се опитват да я построят наново. Но много хора останаха без поминък. Има едно нещо, което, например, за Сирия е много фрапиращо. Може би два месеца преди започна историята в град Дара, т.е. това е тази история с децата. Министърът на икономиката на Сирия, в Народното събрание на Сирия, казва следното, че всяка година излизат на трудовия пазар 200 000 млади мъже и жени, които те не могат да им осигурят работа. Всяка година по 200 000 работни места трудно се осигурят. Просто там прираста е нечовешки. България и Сирия са били горе-долу, те са и като територия горе-долу почти равни, като население бяха равни 80-те или 70-те години. 9 милиона. Бяха към 8 милиона и нещо. България се стопи, за съжаление, на 6 милиона и нещо, докато Сирия станаха 22-3 милиона. На тези хора трудно може да се намери работа. Особено когато те са под натиск, когато те са в всяка вид обрачи, които им се правят икономически, натиск, икономически натиск, политически, тези хора трябва да отидат някъде. В Сирия все пак се справяха до някъде, до другите страни им е по-трудно. Използваха флага на Сирия, тъй като там има военен конфликт и хората хвърлят си документите и идват и казват, аз съм сириец. И тъй като за европейца е много трудно да разпознае, както например много трудно ние като европейци могли да разпознаем виетнамец от китайца, тайландеца от тайванеца. Имаш ли някаква представа, трудно се разпознават. По същия начин трудно мога да разпознаеш афганистанци от иракчани, от кюрди, от пакистанци. Там е и всеки като сърби, начин да стигне. Македонци, българи. Обаче, знаете ли, тази сутрин, за съжаление, съмнахме с една пак неприятна новина. Вчера, знаете, в 11 часа вечерта е станало бой в заведение на булевард Мария Луиза и отново имаме ранен с нож иракски кюрд. Те идват в демократична Европа с едни средновековни начини на справяне на техни лични конфликти. Как да ги приемем? Как да приемем, че те са мирни, когато виждаме това, което се случва в България? Дали пък това не е средновековни, само... Малко ми трябва да кажа, защото също може да си спомним случая с Симона, Бог да я прости. Това също е средновековна разправа, пак с ножовете. Значи, вижте, това са единични случаи. Със сигурност, покрай тези хора, които влизат в България от така нече бежанци или мигранти, или каквото искате, влизат и хора, които не са дошли с идеята или с целта, че трябва да се бият и да случат. Манитал, те не искат да влизат. Бе. Те, всичките заобикалят България. Са. Дай да си... Да. Ти си сега председател на Асоциацията Свободна Сирия. Според мен само ти ще останеш свободен сириец, защото всичките други ще заобикуват България, ще идат в Германия. Не, да заобикалят. Даже би да искат да минат по-напряко през България. Да минат и не остава тук, което много лошо говори за нас като държава. Тоест и най-бедните не желаят даже да ни видят, че ние сме малко по-добре от тях. По-страшно ли е България от Сирия, че можеха да дойдат тук, така си направят една диаспора, да някакви занаяти, нещо да им помогнем, да станат, както е в Лондон, има квартал на китайци, квартал на индийци, квартал на не знам си кой, и тук да има сирийски квартал. Би могло да има, ако имаше малко по-друга икономическа среда. За съжаление, в България, когато се посрещат тези бежанци, трябва да им се помогне, се дават 65 лева месечно.
изчисли го в евро и виж колко дават в Швеция. Такива колко помощи дават в Германия? Германия над 1000 евро им дават. Особено пък има там и ни проблеми. На семейство или на човек? На човек. Отделно, че им дават възможност да се учат безплатно, осигуряват им жилища. Тук, за съжаление, им осигуряваме едни условия, които толкова можем. Не казвам, че са лоши. Толкова можем. Някои хора даже от тях не са виждали и тези условия, които ги има в Хармали. Но целта им е да стигнат там, където биха могли да имат поне някаква основа, за да започнат. Всеки народ, всъщност, той засвидетелства своята свобода. Свободата не идва даром. Може би затова и много европейци не харесват това в бежанците, че те очакват Европа да им помогне. Те едва ли не очакват да получат там човешки права. Но склонни ли са тези хора да се върнат обратно в страната си и да защитят? Какво е бъдещето, да? Какво не, аз искам да питам конкретно дали сирийците имат готовност да се върнат в страната си и да нарамят пушките на рамо и да се бият за свободата си, както са го правили нашите деди. Сега, тези, които бягат от военните действия, не могат да кажат, че са само тези, които са опозиция на режима и не могат да кажат, че са само такива, които са опозиция на опозицията. Бягат хора, които ги е страх. Значи имат такова човешко чувство, което се нарича страх. Те са едни млади, здрави момчета, така, ги виждаме по границата. Здравите и младите момчета, за съжаление, са повечето афганистанци и иракчаните, не са сирийци. Сирийците в по-голямата им част, над 90%, бягат със семействата си. Бягат като са продали, ако има какво вече още да продадат над главите си, продали са коли, имат някакви дребни суми. Повечето от тях стоят в Турция. Много малка част от тези, които се опитат да стигнат по някакъв начин до Западна Европа. Кои са тези, които искат да стигнат до Западна Европа? Тези, които имат там роднини. Когато знаеш, че там седи, примерно живее чичо ти от 10 години, или живее лелят, или живее твой братовче, това и знаеш, че може да отидеш в началото някой ден да ти помогне да стъпиш на крака. Да има къде да се легнеш, къде не да... Не е вярно това нещо, че сирийците са тези, които да бягат от това, че не искат да се бият. Военни действия се водят, хората си се борят, но има и такива, които не му е това на при сърце. Той няма отношение. Затова казах, че даже в България се разделяме на три части, седи, които са непричом. Има хора, които не го интересува. Дали ще е Башар Асад, дали ще дойде който да е друг. Просто моля ви, нама занимавайте. Мен ме е страх. Аз съм страхливец и не мога да се това смълчава да държа пушка. Ви сега, Ива, идеята е, може би, понеже си говорихме за неморални ценности, въобще за ценности. Но живота е един. Сега извинявай. Ти ако на 20 години насякъде всичко е разрушено, колко години ти трябва да го построиш, да го направиш, като можеш да отидеш в Германия там. С очакването. Говорим за очакване. Да, да получиш, че, например, примерно 1000 евро помощи, да се ожени за една красива германка. Ще ви дам още един пример, който е по-отличен. Пример с брат ми и племенника ми, най-малкият ми племенник. Когато успяхме да го измъкнем от лапите на държавна сигурност в Сирия, през Ливан, от Ливан, слава Богу, чрез виза успях българското правителство да ни помогне. Дойде на малкия, баща му през цялото време, т.е. брат ми му обясняваше, че повече няма да има снаряди, няма да има бомби, да не се плаши. Дойде тук, тък му започна малко, поед въздух и дойде нова година. И не мога да ви опиша това дете какво направи. Както започва да трешат твоя велики, то отиде да се скри под одялото и да почна цялото да трепери, да се тресе. Ако това е твоето дете, ти смяташ ли, че може да го да издържи това примерно на една, на две, на три години? То психически вече замина. Така че не дей да ги съдиш. Има една част, които не са толкова смели. Има една голяма част от тях, които избягаха на вътрешна миграция, защото освен тези, които са мигранти, излизат към Турция, Йордания, Ливан, Египет, Саудитска Арабия, вече България, Западна Европа, има и които са вътрешни мигранти, които примерно от околностите на Дамас отива да живее някъде другаде, където няма проблеми, примерно към Латак или Тарус, което е по-спокойно. А как сирийците гледат на демократичната голота? Защото там по съвсем на един начин изглеждат жените, тук по съвсем друг в Европа. Не са една личност, а са множество от хора, които имат различни мнения. Така. Има една част, която, примерно като моята фамилия, ние смятаме, че това е нещо, което е много изостанало във времето, забулването, забраждането и така нататък. Има такива. Има ни хора, които смятат, че забулването, забраждането и най-лошото, което може да се изпише за една жена, например, вярват в него. Има ги всички тия видове и варианти. Къде ни е нас проблема за нас, примерно като опозиция, която смятаме умерена и по-светска опозиция? Всички говорят, че Башар Асад, например, в Сирия е светски настроен човек и поддържа светска държава. Като погледнем обаче нещата малко още по-назад, ще видим, че по времето на баща му джамиите в Сирия бяха, може би, над, значи от него време до са с 50% нараснаха джамиите. След това в джамията, която се построи до там, където аз живея в блока, през един блок от мен построиха джамия, влизаха и се поддържаха първите 3-4-5 реда в петък на петъчна молитва.
Последния път, когато бях в Сирия, в същата тази джамия, цялата джамия, целият двор, улицата навън. По това време, когато беше баща му на този диктатор, т.е. тези двама диктатори, то е наследствена история малко там, можеше в Сирия да види съвсем спокойно момичета, които са облечени по стандартите на Европа, включително с тогава беше и мини-жупа на мода. И имаше възможност да видиш как момчета и момичета се разхождат, целуват се уста в уста, нали, без съжени, което също го имаш. В момента това почти го няма. Така че светският дух, който трябваше да го има Сирия, този човек с диктатор, за да може да ръководи, да потиска това население, го предаде на молите, на имамите, които той лично обучава. В Европа няма ли да стане също? Не. Същата тая опасност, където казват край Европа, кръстоносни походи, не знам какви походи, сега, и накрая нищо. Дай да не тръгнеме в този тип пропаганда, защото тя е, според мен, малко смешна. Имаше едно, излезе в някакво, че някакво градче, поискали ислямистите, момичетата от училище да не ходили с къси поли, не знам какво, че трябва да бъдат забардени, едва ли не веднага общината скочва, казва, ма да, веднага ще го направим в Германия. Няма такова нещо. Този тип пропаганда, с който ти искаш да насъдиш някаква омраза към това на множество, което идва, не помага на никой. Грация. Аз съм живяла доскоро, живях с една сирийка от град Дара. И тя ми беше казала, че отивайки там самата, тя се е притеснявала, защото тя е израснала в България и се притеснявала там да сложи каквото и да било. Тя си, както е там, както е в България, така и там отишла, с къси панталонки. Но самата тя ми разказваше, че не се гледа добре на дори къси панталони 7-8 до тук. Затова ми е интересно как те в България, виждайки ме мен с една къса пола, биха реагирали. По същия начин, когато отидеш в някое село тук в България, което да е малко по-консервативно, да тръгнеш с разголени рамена, със сигурност започват да се приказват приказки за момичето, които не са и толкова верни. Тук говорим за ние стари възрастни хора с осъвсалели разбирания и за хора, които това също е вкоренено. Това е традицията. Също става въпрос в Сирия. В селата в Сирия все още има места, на които се смятат, че жената, която трябва да бъде праведна, да бъде честна, да бъде добра, трябва да бъде с забратката на главата, защото всички са така. В Дамаск, в Латакия, в Алепо, това е процент. Когато те идват в Европа, те имат ли желание да станат европейци? Защото знаме, че Сирия е една страна с невероятна история. Аз ако бях сирийка, нямаше да искам тук да дойда и да бъда европейка. Какво означава да станеш европеец? Да приема европейските значи, ценности. Ако се приема, че трябва да всички да тръгнат с пънк прически, с пърсинг, с татуировки, да тръгнат нудисти, не, това също е Европа. Така също се смята. Да. Това е част от Европа. Има хора и хора. Има ни хора, които биха го възприели, но им трябва време. Това време става с техните деца. И ако имаме правилна политика, ако се опитаме да ги набутаме, както стана във Франция, в едни гета, в които там вече започват да се движат едни съвсем други въпроси, съвсем други закони, съвсем други обичаи и ги изоставиш, логично там те да започват да най-низките страсти да излизат при тях. И тогава вече се започват да разпознаваме добрата жена от... Не, добрата трябва да бъде с бурка или с фереджерите подобно. Зависи така от нашето отношение към тях. Между другото, има подига един въпрос, който е много важен. Именно за ислямизацията. Защото, ето ти каза, преди години беше така. Преди години и Турция преди Ердоган беше друга. Преди години и по времето на дори и на Садам Хюсейн в Ирак пак момичетата ходеха с къси поли. Да не говорим за Афганистан преди години, преди руската инвазия, съветската и така нататък. Ама ето, че така се завъртат нещата, че вместо нещата да стават все по-европейски, все по-свободни, вярата все повече ги хваща тези хора. Ето, защото тук правим пак една разлика. Едно е вярата, съвсем друго е обичаите и адетите. Ако Европа с нейната вяра, която има, с християнство, което има, е толкова слабо, че да влезнат примерно едни, даже не само тия 100 000, 200 000, 10 милиона, 15 милиона да влезат мюсюлмани и да успеят да им обърнат вярата, значи не е това, че исляма е силен, а това, че християнството е слабо. В Европа е имало мюсюлмани преди тези да дойдат. Джамиите, които се построиха в Англия, например, или джамиите, които се построиха, ако щете, в Германия, бяха при това нашествие. Защото Германия прие, ако не се лъжа, към 6 милиона турци. Да, в момента живеят да, сега над 6 милиона. На тия 6 над 6 милиона. Сега в момента са дошли 100 хиляди сирийци, да кажем. Те не са само сирийци, а са всякакви други, които са появили. Това не е опасност. Опасността е от устоите на нашата вяра, дали имаме достатъчно сила, за да устои. Значи, нашето искане тук да се обединиме сирийците, които са опозиция, ние не търсиме мъст и няма да искаме мъст. Ние искаме да има демократична промяна в Сирия. Да има демократични устройства. Правете любов, а не война, така да завърши. И затова не смятаме, че са ни врагове руснаците, не смятаме, че са ни врагове американците. Врагове сме си самите ние на самите себе си.
Изпратихме и тази седмица. Не остана време да поговорим за 10 ноември, за онази светла дата, която промени преди колко? Преди 25 години живота на българите. Или преди 26 вече. Но, все пак, живота продължава, нещата се оправят. Пожелавам ви много весел и топъл уикенд!